Шампиончета. Ето ги. Ето ги. Вижте. Ето така има още къде дорбио. А всичките са тук. Вижте. Който иска на стата, шампиончета. Който иска на стата. Вижте. Гледайте. Вижте, сега влизам вътре. Вижте, вътре има. Там има малки клиентата. И тук има едно. Вижте. Ето, ако виждате го, ето гълъб лети 15 часа. 15 часа. Който иска на стата. Ето тук имаме червенки. Тук имаме, вижте, хубави глъбчета. Тук имаме едно сив. Там имаме дойде сега върка. Ето, отвънка има гълъб. Ето. Вижте акманчето и колко хубаво. Сега вижте. Който иска на стата. Стата 500 лева. 500 лева по 500 лева. Тези вижки да са правили яйца. Вижте. Вижте, ето с машина. И това, така има. Вижте. Така има едно череп. Вижте какво правят. Вижте тези машинки. Вижте това. Оу. Ей! Виждате. Гълъбчета са много хубави. Който иска на стаята. Вижте. Гълъбите са много хубави. Тук имаме. Виж какво прави. Виж как. Вижте. Тези са машинки. 40 гълъба. Не 40. 20-30 гълъба имаме тук. Вижте какво стана тук. Вижте, въпросът е за ко. Вижте, въпроса.